Тобиас Морети, Волф Бахофнер, Карл Марковиц, Герхард Семан и Фриц Мулиар. В австрийско-германския сериен филм Комисар Рекс. Перфектно убийство. Сценаристи Петър Хаяк, Петър Мозер. Режисьор Хайо Гис. Шефе, трябват ми 8 чаши вино и 2 минерални води. Едно по едно, ще почакат малко. Къде се губи шефът? В мазето е. Всеки момент ще дойде. Не, не, не. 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 Да знаеш, че рано или късно ще ме погребеш. Да. Имам чувството, че ти се отразява много добре. И още как. Ще ходим ли до града след вечерния час? Не. Ще ми дойде в повече. Добре. Сега вече ми трябват 14 чаши вино и 8 минерални води. Най-после и вие да сте готови. Ханс, ела да ми помогнеш, ако обичаш. Това и това в микровълновата. Шефе, там отзад вече настъпи страхотна жажда. Идвам. Пак ли? Поеми ти. За съжаление имам само 2 ръце. Какво става с печеното пиле? За съжаление и аз имам само 2 ръце. Какво ти е? Какво става? Само ме тормозиш. Ханс? Хелга? Ханс? Спешен случай. Елате в Холштрасе 9. Винарна Фелснер. Мъжът ми... Мисля, че пак получи сърдечен удар.
Госпожо Фелснер. Много съжалявам, че трябва да ви съобщя тази новина, но мъжът ви е мъртъв. Това е ужасно. Всичко ли опитахте? Разбира се, че се опитахме да го реанимираме, господин... Фелснер, аз съм му брат. Наскоро му сложиха пейсмейкър. Пейсмейкърът може да стимулира сърцето, но не може да го принуди да работи. Може ли да видим Ханс още веднъж? Разбира се. Моля. Мозер. От дяволите! Рекс, това ти е втория път тази седмица. Колко пъти съм ти казвал да оставиш тези купи на мира? Да, разбирам. Просто не си ме чул. На теб човек не може да ти се сърди повече от 10 секунди. Да, сега ще има и за теб. Да, Мозер. Не, няма нужда да ме питаш. Днес почивам. Какво? Боже, не може ли да му оставите на мира поне за един ден? Не се излежавам в леглото, искам най-после да отида... на лекар. Хайде, Щоки, цели 3 седмици работих нон-стоп. Направо съм претрепан. Какво? Не се дължи на храната. Да, откъде да знам какво е? Сигурно заради кръвообращението. Дами и господа, така изглежда сърцето на пациент с инфаркт. В тази част виждаме белези от предишните му 2 инфаркта. А в дясната камера на сърцето се вижда сондата на пейсмейкъра. Това е интересно. Виждате ли наслояването по върха на сондата? Какво означава това? Че не ни е разрешено да го предадем за погребение. Какво става, Рекс? Хайде, нямаме време. Рекс, трябва да отида на лекар. Обещах да ти купя някои неща, но не съм казал, че ще е днес. Добре, хайде, ела. Рекс. Добър ден. Добър ден, мога ли да ви бъда полезна? Имам нужда от някои неща за кучето си. Разбира се. Каквото желаете. И аз не знам какво бихте ми препоръчали. Това първото ви куче ли?
Толкова много ли личи? Да, личи си. Той обаче е наистина особено красив екземпляр. За съжаление, той така смята. Мисля, че мога да си спестя труда. Стига вече. Казах край. Нямам толкова пари, Рекс. Колко е сметката? Определено ще ви трябва и намордник. Така ли? Трябва ли? Надявах се да си го спестя. Общо 2954 шилинга. Заедно с намордника. Не, без него. Моля? Той смята, че непременно трябва да ми дадете още нещо за тази цена. Да, добре, спокойно. Да? Мозер? Рекс, пусни! Какво? Да, отивам на лекар. Не мога да ходя сега в съдебна медицина. Имам си много грижи. Какво? Не ме интересува. Не може ли някой от вас да отиде, Рекс? Не може ли някой от вас да отиде? Добре. Сега вече успя да ме убедиш. Хайде, Рекс. При този модел пейсмейкърът се поставя под дясната ключица, а сондата влиза директно в дясната камера на сърцето. Моля те, престани. Днес не ми е добре. Моля те. Личи ти. Така, значи сондата стимулира сърцето чрез електроимпулси. Изгарянията около сондата означават, че в определен момент е подаден повече ток, което води до доста силни вибрации в цялата камера. И какво да направя сега? Да арестувам производителя? Не, тези уреди са изключително прецизни инструменти. Фабричните дефекти на практика са изключени. Фирмата производител е заинтересована изключително много от разследването ни. Мисля, че пейсмейкърът е бил повлиян от някакви външни смущения. Така ли? И какви? Нищо, което да е част от всекидневието ни. Нали се сещаш за всички тези скенери по летищата? Ако пациент с пейсмейкър мина оттам, възможно е да се появят някакви смущения. Но този мъж е умрял в собствената си винарна. Именно. И понеже външната намеса не може да се изключи от болницата, го пратиха веднага при нас. Много се радвам, че при нас на всеки човек, който умре в болница, му се прави аутопсия. И без това отдавна не съм ходил на винарна. Ще се огледам. Не дей да ядеш нищо там. Защо? Защото, като те гледам, не си в състояние да понесеш тежка и мазна храна. Да, така е. Съвсем забравих. Вече цял ден ми е лош. Освен това, пропуснах часа си за лекар. Ще ме прегледаш ли ти? Какво, аз ли? Да. Нали си лекар? Патолог. Тогава се радвай, че поне веднъж ще прегледаш жив човек. Както искаш. И без грубости, ако обичаш. Слушай, не съм свикнал пациентите ми да говорят, докато ги преглеждам. Сигурно е бесен, че го накарахме да работи през почивния му ден. Какво да направя? Потънали сме до гуша в работа. Освен това и стоп не можеш да ме накараш да отида до съдебна медицина. Стига ми моята операция. Моля те, престани. Всеки полицейски служител във Виена знае наизуст тази история. Рихард, би ли обяснил на кучето си, че аз не съм кокъл? Рекс, махни се оттам. Най-много обича хората, които се страхуват. Ти май оздравя набързо. Мислех си, че си болен. Бях болен. Отидох на преглед и ми казаха, че нищо ми няма. Нали каза, че ще ходиш в съдебна медицина? Там бях. Доктор Граф е лекар, нали? Само трябваше да внимавам, да не ме обърка с някой от неговите. Какво става сега със случая? Обади се във винарната и ги питай кога отварят. Вече звъняхме всеки ден от 16 часа. Основание да се захващаме с тази история? Трудно е да се каже, но ако има нещо, то този път ще ни е по-трудно.
Колко време ни трябва да стигнем до там? 15-20 минути. Ако няма задръстване. Тогава се обади там след половин час и кажи, че се налага да отложат погребението. Рекс, ела тук. Штоки? Да, добре, дочуване. Полицията се обади. Трябва да отложим погребението, защото нещо не е наред с пейсмейкъра. Какво? Да не би да иска да му правят аутопсия? В Австрия се прави аутопсия на всеки, който е починал в болница. Не знаехте ли? Аз съм против. Не може просто ей така да правиш аутопсия на починал човек. И какво не му е наред на пейсмейкъра? Не знам. Изглежда полицията работи по случая. Защо не оставят мъртвите на мира? Той достатъчно се мъчи при живе. Мъчил се бил. По-скоро през цялото време мъчеше другите наоколо. Така беше. Стига вече. Не искам да чуя нито една лоша дума за Ханс. Тук няма и помен от типичните за винарните уют и спокойствие. Много бих искал да разбера кой ще наследи тази винарна. Ще се огледам наоколо. Кажете. Може ли да ви помоля за малко вода за кучето ми? Възможно ли е? Да, разбира се. Ей, сега ще ви донеса. Да, просто исках да ви спестя работата. Моето куче непрекъснато е жадно. Това ли е всичко? Да, дори бях в кухнята. Обикновена печка, фритюрник, кухненски автомат, скара. Нито един от тези уреди не може да окаже влияние на пейсмейкъра. Освен това видях микровълнова печка, електрическо кантарче. Микровълнова? Да, какво толкова особено има? Разбира се, че е микровълновата печка. Как не се сетих веднага? Възможно е микровълновата печка да е повредила пейсмейкъра. И как е станало според теб? Нали тези микровълни действат само вътре? Освен ако някой не си е играл с нея, тогава е възможно микровълните да действат и навън. Рекс, чакай. Ти ще стоиш тук. Място. Какво правите пак тук? Нали вчера идвахте? Съжалявам, госпожо Фелснер, но трябва да взема микровълновата печка. И дума да не става. Кой сте вие? А, да, извинете. Мозер, криминална полиция. Ще поддържите ли за момент? Имам заповед да взема тази печка със себе си. Това свързано ли е по някакъв начин със смъртта на мъжа ми? Разбира се. Може печката да се окаже дефектна и да изпуска микровълни, които да са увредили пейсмейкъра на мъжа ви. Затова се налага да взема печката. Нямате нищо против. Предполагам.
Аз си мислех, че пак направи сърдечен инфаркт. Да, направила е. Само, че този път не е бил естествен. Нищо не разбирам. Много е просто. Или е било нещастен случай, или... Или? Рекс, ела! Щом вратата на печката се отвори, тогава устройството, което произвежда вълните, се изключва. Просто трябва някой да се погрижи да махне предпазния механизъм и после да остави вратата отворена. Моля те, не пипай нищо. Да, извинявай. Значи според теб тази печка е излъчвала през цялото време тези вълни? Може и така да се каже. Има следи от външна намеса. Нашия техничар не е от най-сръчните. Моля. Това означава, че не са необходими кой знае какви технически познания, така ли? Никакви. Стига да се заинтересуваш как работи една микровълнова печка. Всеки го може. И жените ли? Разбира се, че и те. Между другото, намерих парче тел вътре, на което не му е там мястото. Перфектно убийство. Ако Фелснер беше умрял във винарната, а не болницата, дори нямаше да му направят аутопсия. Изглежда като пореден инфаркт. Случайно са открили това при аутопсията. Разпитах в другите винарни наоколо. Публична тайна е, че Фелснер е бил типичен женкар. Имал е много забежки и връзки. Например, с нахаси. За човек със слабо сърце е бил доста активен, доста си е пивал. Това също е един от рисковете. Значи има достатъчно хора наоколо, които имат мотив. Прекрасни изгледи за успех. И как възнамеряваш да намериш убиеца? Първо, кой има най-силен мотив? Второ, кой си служи с тази печка? Трето, за кого въжат първите две неща? Това значи, че вие наистина смятате, че някой е убил мъжа ми. Не само, че смятам, а също така разполагам с красноречиви доказателства. Кой си служи обикновено с микровълновата печка? Ами всички? Какво? Кои всички? Ами, освен нас тримата, помощничката ни, сервитьорите и чистачката. Печката била ли е някъде на ремонт? На сервис? Не. Беше нова. Преди няколко месеца сменихме старата и купихме тази. Госпожо Фелснер, мъжът ви остави ли някакво завещание? Винарната на кого остава? Според завещанието, аз ще наследя всичко. Хуберт, разбира се, също ще получи някакъв дял. Родителите ни искаха винарната да остане семейна собственост. Така и ще бъде. Със сигурност. Няма да се карам с Хелга заради това. Много се радвам, че все още има сплотени семейства. Знаехте ли, че брат ви и жена ви са имали връзка? Тези истории нямат нищо общо. Те са част от личния ни живот и нямат нищо общо със случая. Аз съм на друго мнение. Ревността винаги е била добър мотив. Няколко години сме били заедно. Такова нещо не може да остане в тайна. Така че можеше и много по-рано да се случи нещо подобно. Госпожо Фелснер, говори се, че освен вас е имало и много други. Не, това не е вярно. Кой го каза? Фелснер да е споменавал, че някой го заплашва? Не, никога, макар че според мен той имаше доста врагове. Какво мислите за тази история? С брат ми имахме много странни взаимоотношения. Независимо от постъпката му, аз не можех да му се разсърдя. Но явно този път някой не е могъл да му прости. Ако питате мен, не мога да си представя, че някой го е убил. Извинете ме, трябва да ходя на лузята. Колко време имахте връзка с починалия? Доста време. Познавахме се преди да се омъжа за Хуберт. Не може ли да приключим с този разговор? Наистина не желая да слушам повече за това. За днес може. Хайде, Рекс, ела, тръгваме си. Рекс? Между другото, знаехте ли, че сервитьорът ви осъждан многократно за побой? Да, но той е свестен човек. Преди е работил в някакъв бар, в който всяка седмица са ставали побоища. Добре, до скоро. Спокойно можехте да лежите и при нас.
Аз не съм от тези. Не сте ли? Тази история тук изобщо не ме засяга. Кой знае? Доскоро. Хайде, Рекс. Много добре знам кой уби Ханс. Нима мислиш, че между нас има убиец? На твое място щях да бъда много внимателна. В този случай нямам представа кой може да е бил, разбираш ли? Добре, но все трябва да подозираш някого. Ти какво мислиш за случая? Боже мили, много ти е лесно така да отговаряш на въпроса с въпрос. Много добре знаеш, че връзката на Фелснер с Нахамо със сигурност е изходната точка в този случай. Или поне трябва да е. Това ми е ясно, но кой го е убил? Не ме питай мен. Просто помни, че всичко, каквото си научил, го знаеш от мен. Хайде де. Слушай сега. Всяка една от двете жени има мотив. Измамената съпруга и любовницата му, на която сигурно е обещал брак. И аз така си помислих. От друга страна, цялата тази история с микровълновата печка е перфектно измислена и планирана. Сигурно е някой, който изглежда напълно безобидно и мисли като престъпник, разбираш ли? Един известен съдебен лекар веднъж каза, че ако на гробовете на всички неподозирани жертви на престъпления през нощта горяха свещи, то тогава в гробищата щеше да е светло като ден. Герда. Герда. Така, смъртта е причинена от въглероден окис, това и аз го знам. Нещо друго? Искам да кажа, какво? Следи от упойващ препарат? Никакви следи от чужда намеса. Да, можеш да го напишеш в протокола, но никой няма да ти повярва. Благодаря ти. Да сте намирали някакви сънотвори при Герда Фелснер? Нищо, никакви лекарства, само някакви хомеопатични препарати, иначе нищо друго. Защо? Съдебният лекар твърди, че в кръвта има следи от сънотворни и доста алкохол. Не сме намирали нито лекарства, нито каквото и да е било от този сорт. Всички казаха, че тя никога не е взимала подобни препарати. Кой самоубиец ще си купи сънотворни и ще изхвърли остатъка? Ясно е, че е много по-трудно да го спасим, ако не знаем какво е пил. Тя обаче не се е самоубила с сънотворни, а с въглероден окис. Някой се опита да ни пробута тази версия. Не може да е било самоубийство. Не е оставила предсмъртно писмо. Знаеш ли какво, Рекс? Ще се разходя до там и ще поговоря пак с живите. Нищо не разбирам. Просто нищо не разбирам. Няма ли и да затворим за няколко дена? Защо? За да се разприказват хората още повече ли? Кой знае, кой още ще си помисли, че се отказваме и затваряме завинаги. Тогава да освободим поне музикантите за няколко дена. И дума да не става. Няма да караме гостите да споделят траура ни. Бизнесът и личният ни живот при нас винаги са били две коренно различни неща. Още ли не сте го разбрали? Какво търсите тук?
И без това казахме на хората ви всичко, което знаем. Знаете как е, госпожо Фелснер. Все някой винаги забравя нещо. Примерно въпроса, защо всъщност Герда се е самоубила? Как защо? От мъка по Ханс. Няма нужда да ви обясняваме, нали? Странни неща стават при вас. Пила алкохол и сънотворни. Защо тогава не се е самоубила само с хапчетата? Ставаше и лошо от хапчета. Според мен просто искала да се отпусне и успокои. Или пък някой друг й е помогнал да го направи? Какво искате да кажете? Че Герда е била убита? В траур сме заради двамата починали, а вие влизате и искате да ни превърнете в убийци. Не всички. Само един човек, който носи отговорност за двете убийства. Какво? Вие сериозно ли говорите? Тогава докажете твърденията си. Ако не можете да ги докажете, просто ни оставете на мира. Ще ми отделите ли няколко минути? Ако пак ще ми изброявате присъдите ми, шефката ги знае. Миналото си е минало. Исках да знам как вървят нещата при тях. Двамата влюбени умряха, а след тях остават само страх и нерви. Успяхте да притесните шефката сериозно. Възможно ли е изобщо някой да я изнерви? Не е лесно, тя е най-невъзмутимата от всички. Ами Хуберт, какво ще кажете за него? Слабак, той не може да убие даже и муха. Няма да има много поводи за усмивки от тук нататък. Как мислите, защо Герда Фелснер се е самоубила? Възможно е тя да е пипала микровълновата печка и да е убила Ханса, после да е посегнала и на себе си. Така ли? Защо? От години обещава, че ще се разведе, но после винаги я залъгва с извинения и други обещания. Къде бяхте днес сутринта в 5? Горе, спях. Колегата ви също ме пита и му казах и на него. Нямате никакви свидетели, нали? За съжаление, жените не си падат по мен така, както по бившия ми шеф. Казах му да ми прати сметката, но до сега не съм получил нищо. Момент. Волфганг, разглобихте ли колата на Фелснер? Къде е онзи багаж? Да, ей там оттатък са. И това е нещо. Става дума за следното. Искам да докажа, че тук някой си е играл с сънотворни медикаменти. Може би ще открием остатъци под дрехите. Нали познавате кучето ми? Мислите ли, че ще се справи? Знам, че е специално обучен да открива наркотици. Това няма да е лесно. Но щом е обучен за наркотици, тогава би трябвало да може да намери и сънотворни. Дори не знам за какви сънотворни става дума. Купих някой от най-продаваните. Не, това няма кой знае какво значение. Кучето не се интересува от марката, а от определени съставки, а те са еднакви за всички сънотворни. Много добре. Тогава да започваме. Накарайте го да донесе тази тръба. Добре. Рекс, хайде, донеси плячката. Донеси плячката. Добре, Рекс, да. Хайде, донеси плячката. Ако не трошите хапчетата, тогава ще му е по-лесно да ги подуши. Добре, браво. Тръбата е куха. Като я напълните с сънотворно, тогава кучето знае, че плячката, която искате, има определена миризма. Да, Рекс, ето това трябва да търсиш. Хайде. Браво, Рекс, браво. Какво друго? Скрийте тръбата някъде отвън на двора. Добре. Рекс, стой мирен. Хайде, Рекс. Покажи. Покажи какво можеш. Хайде, търси плячката.
Потърси я. Хайде. Да, точно така. Търси, хайде. Браво, Рекс. Благодаря ви много за помощта. Не, задръжте я. Трябва да ме я покажете на мястото, където трябва да търси. Празната винарна е тъжна гледка, нали? Не мисля така. Все пак човек може да потърси нещо на спокойствие. Ще ми кажеш ли какво изобщо търсим? Да. Рекс, ела. Хайде, ела. Ела. Хайде, Рекс. Търси плячката, момчето ми. Търси плячката. Хайде, търси. Това тук е плячката. Намери я. Къде е? Има ли нещо и за мен? Аз какво да търся? Браво, Рекс. Ами сега? Тихо, не му пречи. Сега трябва да разберем, че това е Яке. Хуберт. Ехо! Отворете! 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 Какво става? Полиция! Къде е госпожа Фелснер? Отиде на пазар. А господин Фелснер? С нея е. И той преди това ме пита къде е госпожа Фелснер. Как да стигне до там? По моста Нусдорфер. Години наред просто си гледал как жена ти е имала връзка с мъжа ми. Кой е гледал? Дори не си гледал, защото те беше страх, че Хан ще изплати твоя дял и ще те изхвърли. Това вече няма да се случи. И без това не ми е жал за тях. Ти си бил, значи. Престъпник. Помисли си добре. Ние двамата с теб можем да си живеем живота сега. Без да се унижаваме повече. Просто ще се радваме на общото ни наследство. Отивам в полицията. Няма да го направиш. Нещастник! Да не си откачил напълно. Напротив, показах на всички ви, че съм по-добър. Години наред търпях всичко. Знаеш ли какво ми каза тя веднъж? Каза, че се омъжила за мен само и само да е близо до него. Мръсна курва. Ти не си по-добра от нея. Ти търпеше всичко това само заради алчността си.
Погрижи се за него. Извинете, господин Фелснер. Помощ. Всичко наред ли е, госпожо Фелснер? Да. Ако не бяхте дошли. Опасявах се, че той съвсем ще превърти. Значи сте знаели? Просто предполагах. Знаете ли, кучето ми намери останалите сънотворни в якето му. През цялото това време разправяше, че не го интересува с кого спи тя. Едно нещо искам да знам. Откъде знаеше, че Хуберт Фелснер също иска да убие жената на брат си? Интуиция. Я престани. Той просто искал да изтрие цялото си минало, пълно с унижение, заедно с всички, които са част от него. Да, първо брат му, а после и жена му. Тя не е пила лекарства, но алкохол си е пивала с удоволствие. Така че Хуберт е сложил приспивателно в чашата и затова тя беше толкова замаяна. Затова е останала и в колата. Ясно ми е. Това го разбрахме от съдебния лекар. В джоба му намерихме следи от същото сънотворно, което е установил в кръвта на мъртвата. Още веднъж, Токи, той е стрил хапчетата на прах, който после е сипал във виното й. Преди това обаче те са били в жилетката му, затова са останали следи. Без кучето никога нямаше да ги намерим. Да, разбира се, той може да помириши 1 милиграм. А можеш ли да кажеш на Рекс да престане да ми яде наденичките? Имаме достатъчно. Защо? Той винаги прави каквото си иска. Гледахте Перфектно убийство, епизод от австрийско-германския сериен филм Комисар Рекс. Ролите озвучиха артистите Ирина Маринова, Здравко Методиев, Георги Георгиев Гого, Симеон Владов. Преводач Майя Мавродиева. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.